Иде, кой знае какъв парцал си закачил, брат, че иде. Сигурно. Македонски. Парцал съм закачил. Македонски, ама македонски. Айде, омота пръчките. Да, ви, аз да се не казвам краси. Да, на Криста бутна и не сме ние вали. Бата стопанка, бе. Може и ние да сме. Ние сме. Какво стана, бе? Аз усещам как ще станете като на прасета. Стой. Зарвало мрамо пращо муца в прасе. Може ще ги оправим, искам шарана да извадя. Шаран ще извадиш ти. Кой е такъв? Може напрегъме се. Абе, напрегъме, не е тук. Не, там напрегъме. Това не преди да го отидем там. Влези, бе, Фало. При тебе, ти стой там. Въди го там на този кипчак. Там е дълбоко, аз ще го изкарам само да го гребнеш. Той Валя няма да го гониш. Стой. Стигай сега, полеко. Абе, какво стана? Не ги оплетох, а? Какво стана, бе? Газенце? Не казвай... У кипчака, това стана. Не казвай хоп преди да си скочил. Малчо, у кипчака, бе. И къде запнал? За долната чука. Абе, къде отиваш ти, бе? Ще те фърло ръката, бе, момче. Това са моите вълшебни пелетки, бе, мамо. Много ги обичам, бе. Ти няма да почиваш пише една пира, да знаеш. Ай, Вало, да пием... Тук, бе, вани това пъти. Не мога, как ги... На тази вулкамера, брат, бе. Абе, аз съм без бутуши, бе. О, ти си текива, бе, борето. Имам кантар, ще го мериме, спокойно. Къде ми е ловото? Аха, излиза от това. Не, няма да мисля, да не си слав. Ти се заеми, не така. Не така ще го убий, стой, застави го. Зарана, че го скъсани хилете, вани беше до тук. Набери малко там, бъде. Да, чекай, ти той я снима. Нека го снимат, бе. О, десетката ги има. Гаранция. Набери там малко сега. Давай, навивай, не бойся. Давай, навивай. Не, аз не вадя. Извади ги се. Затигни аванс. Виж как да ти разправям от тебе. И 2, и 3 може, докато има пелет, и 3 ще рана му опаниш.